След това е един плод много странен. Не знам как се казва. Дай да видя. Аз му викам снежния лимон. Пък то било? Пък то... Виж какви пипала има, виж. Чакай бе, то няма фокус, не се види. Отдръпни малко, ти си много близко. Няма виж как се... Отдръпни. Я друсай го малко. Чакай сега. Оле, ужасно е. Ужасно е. Ама това е супер лига. Разбираш ли? Лига от такова. Ужас. Чакай да как изглежда. Много е гадно, мале. Пълно костилки това. И това сокля и лига. Това не може ли малко да се снима някак си така, бе? Не знам как. Добре, айде, гаси и виж какви работи. Ето. Гаси го, ето какво е. Ето, хоп, хоп. Ма отгоре имаше друга костилка. Ние ядахме днеска супер шантави работи, мале. Айде да изгасам. Чао ти.